Номинации за Best Bulgarian DJ Record Label, Stolen Soul, USB Digital, Electrica Recordings, Seaburn Records, House Guest Records. Уау! Колкото моята инженерна мисъл се сети, че може да отваря... Може да отваря пликовете, докато текат номинациите. Хитро, нали? Добре? Така, сега ще видим кой е победителя в тази категория. Може ли да прочетете в момент? Забравял съм случилата. Фотографите, да обърнем малко внимание на тях. Ние не можем да четем. Те не могат да четат. Добре? Нито сте блондинки, нито нищо. Stolen Soul! Ако някой не вярва. Stolen Soul, yeah, now! Поздравление! Best DJ Record Label, Stolen Soul! Благодаря на всички, които ни подкрепиха и тази година. За нас 2011 беше наистина много специална. И благодаря на всички български продуценти, които направиха страхотна музика за Stolen Soul. И добре, че Pioneer Music не бяха номинирани, защото нямаше да има шанс. Благодаря. Аплодисменти! Получавате си ваучера.